Здравейте! Добър вечер на всички! Казвам се Мариета Мръскова, за тези от вас, които не ме познават. А стартираме четвъртото онлайн издание на Ника Нагел, заедно с още няколко наши марки, с които ще участваме и в този маратон. Здравейте на всички! Много ми е приятно! Изчаквам да ни кажете за потвърждение, дали се чувам. Здравейте! Едно плюсче или да, нещо, кажете ми само дали се чува. Здравейте! Някой да ми помаха и да ми даде лайк, сърчице, нещо да каже. Коментари. Да. Ами, надявам се, че се чувам. Ако има нещо, вие ще напишете в коментари. Така, днес стартираме. Ще има още много участници. 21 човека сме на брой за този маратон. А очаквайте и още изненади в края. Ще имаме и чуждестранни гости, разбира се. Видяхте, подбрали сме доста интересни теми. Стараеме се всеки път нашите маратони да са различни и това, което сме показвали, да не се повтаря. Днес аз отново ще представя термиш и аерографията в маникюр, като ще наблегнем на второ ниво. Ще ви покажа една част от това, което бихте могли да научите, ако дойдете на второ ниво при нас, защото второ ниво аерография е свързана с колористика. Тук вече ще смесваме различни цветове, ще използваме много дантели и днес аз ще ви покажа животински принтове. Ще видите колко бързо и лесно може да направите много различни дизайни. Както знаете, за мен декорацията е моят почерк в един маникюр. Това е нещото, което винаги ме е тласкало да се старая и да търся нови и нови неща. Така и точно тази любов към декорациите ме накара да се влюбя и в Ника Нагел, а сега и следващата марка, с която работи с много огромна любов, е Термиш. Знаете, че тези марки, с които ние се занимаваме, които внасяме, са съвместими, работиме много добре заедно, което, разбира се, показва, че когато човек има желание, може да комбинира марките и независимо от това с какво работите, всичко може да ни бъде полезно в нашата работа. И така, няма повече да губя време, започвам да рисувам. Никой не ми каза, всички ми маха, значи всичко се чува. Радвам се, че сте тук. Все познати лица, имена, което за нас е страшно признание за това, че щом сте тук отново, означава, че това, което правиме, на вас ви харесва. А няма нищо по-ценно от това, нещата, които правим, да бъдат оценявани и с любов да се връщате с всеки следващ маратон. Благодаря ви за доверието. Започваме. Обръщам камерата. Така, само да стегна. Ето това е една част от това, което ще ви покажа тази вечер. Ето още няколко дизайна, докато се подготвях за тази вечер. Сега ще видите колко много ще се забавляваме и със сигурност ще видя вашите, няма да мога да видя, но след това коментарите, колкото сложно изглеждат тези дизайни, толкова тяхната направа е толкова бърза и лесна. Ето погледнете. Започваме с, примерно, подготвила съм тук златни основи. Едното е течен метал номер 6, другото е сусално злато, почти след мата, много-много не си личат. И съм подготвила бели удължители, които съм покрила с велвет. Разбира се, може тази техника да я използвате с матова основа.
или да бафирате самите удължители. Аз, разбира се, предпочитам да си ги матирам. Тук съм направила примерно жълт цвят с боичка. Тук съм направила само в средата. Отстрани тествах аерографа, дали всичко е наред. И сега ще направим допълнително отцветяване, за да може след това да използваме нашите мрежи. Това, което бих искала да ви покажа, първо ще направим с базова боичка номер 10. Това е един телесен цвят, който е прекрасен вариант за... така го тествахме сега, един доста добър вариант за омбре. Като в основата имате бял цвят, гел-лак, страната на кутикулата ще имате този телесен цвят и реално получавате това омбре, което всички много харесват. Сега ще го демонстрирам и него и след това ще покажа дизайна, който съм ми подготвила на тази основа. Сложила съм, ето вижте, пръскам си на ръкавицата телесен цвят и съвсем лекичко. Разбира се, този цвят бихте могли да го смесите. Ако иска клиента да е малко по-прозрачен, бихте могли да му сложите малко клинсър в него, за да стане по... Но ето вижте как може да получите омбре с обратен ефект. Тоест, в основата да ви е бял гел-лак, а в горната част да напръскате с самия аерограф. Много бързо, много лесно. Същевременно показвам го и аз след това ще запълня самия дизайн. Ето, по този начин бих могла след това да ще декорираме в такъв вариант, в който имате бяло омбре с едно в основата. Тук ще покрия целия цвят, целия удължител с бежово. Аз изпестявам време малко в момента, за да не слагам гел-лак, след това да го покривам с мат, а директно ще си направя основи много по-лесно и много по-бързо ми се случва. Така, след това искам да направя примерно ето този дизайн. Какво ми е необходимо за този дизайн? Имам вече бежовата основа. Така, сега ще си сменя цвета, защото сложих малко повече бежево. Изпръсквам се стария цвят. Чувате ли всички? Здравейте, здравейте, добре. Сега ми се появиха коментари. Значи се чувам. Страхотно. Сега си избирам, примерно, зелен цвят ще използвам, номер 7 от базовата ни серия. Ще си подготвя в аерографа 2-3 капки. Изключително икономично работиме с цветовете. И ще си подготвя ето тази дантела. Ето вижте, тази дантела. След това, тук под ръка трябва да имам черната боичка, защото сега ще си работя с една ръка и трябва да си максимално да си улесня ситуацията. Какво ми трябва? Трябва ни тази дантела, плюс още една, примерно ето тази. И какво правим? Поставяме фината дантела отдолу и си избираме примерно, да видим, зависи какво, зависи от ноката, избирате как да ви се, какъв тип шарки да сложите, съответно по-широки или по-тесни. И ето вижте как се получава. И започваме да обкантваме с зеления цвят кръпчетата. Това зелено ми се струва малко светло. Мога да добавя още малко зелено или черен цвят, но аз ще сложа
една капка от номер 11, по-тъмен цвят. Защото ще проверявам. И поставям в добър вечер. Две капки слагам. И започвам вече по самия контур на моята дантела. Секунда. Една секундичка, ако ми пръсна черното. И започвам. Да подчертавам и ето го ефекта, който сме получили. Ето вижте. Разбира се, може да наситите колкото желаете. След това трябва да покриеме с два пъти топ. Може да направите или да нанесете прозрачна база с добра запечатка или прозрачна база, след това един топ отгоре. Това ни е единия вариант. Вижте, всеки път те се получават много различни, в зависимост каква основа имате отдолу, какви цветове използвате, какъв тип зелено, кафяво. Тук съм използвала кафяв цвят и зелен, а тук използвах два вида зелено. Разбира се, в момента не съм искала точно същия ефект, просто ви показвам как се правят и каква е идеята. А вече какви нюанси сложите, зависи от вас. Всеки път може да е нещо съвсем различно. Това да не ви притеснява в никакъв случай. Какво сега ще си приготвим? Ще си промия леко черния цвят, защото примерно искам да използвам някой по-светъл. Промиваме. Само секундичка. Разбира се, имаме и шаблони, които може да използваме за такива животински принтове. Ще ви покажа и тях. Така. Какво съм подготвила? Подготвила съм ви ето тук и жълт цвят и още едно жълтичко, което ще направиме. И за тази цел ще ни трябва и малко червен цвят. Червено-оранжево. Сега ще направим малко първо основите и след това ще правим принтовете върху тях. Вижте върху жълтото. Ще напръскам и ще си направя основата. Сложих малко червено върху, сега ще сложа малко оранжево.
Ето, вижте колко огнено се получи. Тук по същия начин можем, примерно по средата. Идеята е, когато използвате два нюанса, градиент или смесване на цветовете, се получават много по-добри и много по-красиви основи, съответно, с пръшени цвета. Много по-интересно се получава преливането отдолу и след това дизайна. Придава страхотен ефект. Изпръсквам си червена линия цвят и мога просто в горната част. Мога да изпръсквам малко оранжево. Без да искам, пръснах малко повече. Сега ще го изсуша. В случая не ми е проблем, защото той ще е отдолу. И аз сега ще го коригирам самото омбре. Понякога това е риска, когато работите с аерограф, че контрола не винаги е във вас. Но се получи ето такъв нюанс. И на нас това ще ни е перфектна основа за това, което съм ви подготвила. Сега, понеже имаме оранжев цвят, ще използвам примерно ще направя комбинация между червено и кафяво, ще си смеся в самия аерограф и след това ще използваме малко черно. Колкото повече нюанси имате, толкова по-красиво се получава. Здравейте, здравейте на всички, които се включват. Да, ето вижте какъв цвят получих сега. Между тъмно има леко червеникав оттенък, има и леко кафеникав, тъмен обаче, защото ни е необходимо. И ето пак ще използваме тази дантела, само че в друга посока, примерно. Ето, искам без да има ситни. Намествам си според това, кое на мен как ми харесва. Само че на тези поставки не ми е много удобно. Ще си сменя поставката. Ето тази. Много е широка и не може да се... Видяхте, имаме два цвята, червено с оранжев. Сега ще пръснем кафяв цвят. И сега трябва да си сложим черно, чисто черно, пак примесено, без да си измивам самия аерограф, слагам черното, за да можем да подчертаеме в края.
този начин съвсем. На места стана по-тъмно, опушено. И ето варианта. Вижте как се прелива. В едната част има по-червено, в другата по-оранжево. По същия начин бихме могли да направим на ето този, тази преливка, която умишлено направих по вертикалата в средата, за да мога да използвам ето тези шаблони, които съм си подготвила. И си го поставям, може леко в страни да го поставите. Това е шаблон 351 за тези от вас, които им е интересно. Така ще видите, умишлено от един цвят минавам в друг цвят. Нали, виждате, че става много бързо. Не е нужно да промивам постоянно аерографа. Просто когато е черният цвят и само черно, и трябва да мина към бяло, може да се наложи да промия, но абсолютно бързо се случва всичко това. Това е нещо, което мен в началото много ме плашеше, но в крайна сметка, когато започнах да работя с аерографа, видях, че нещата не са толкова сложни, колкото изглеждат, а и не само на самото обучение, когато се обучаваме за работа с аерограф, доста често ни се случва да ни изглежда толкова страшно, когато се наложи да разглобиме целият аерограф, после да го сглобим отново. Един доста интересен момент. Всички много се забавляваме. Особено аз, когато видя стресираните погледи на всички. Взех кафяв цвят и започвам също. Да добавя и от него. Мога и в края лекичко. Ще се оставя само блик. То, общо взето в тези принтове правите това, което ви харесва. Тествате, пробвате, защото тук посоката е така, както на вас ви хареса. И разбира се, взима малко черно. Можем леко да подчертаем на определени места. Ето как се получи. Вижте, колкото повече цветове имате отдолу, толкова по-разнообразно и интересно става. По същия начин имаме, тъй като съм на черна боя, тук ще направя и тези леопардовите, които са с шаблон. Имаме прекрасно тефтерче, на което си лепиме шаблоните. Сега ще си намеря, ето ми ги. И сега избирам да направиме примерно. После ще направим още един. Така, набираме си ето този шаблон. Даже аз ще подготвя и двата. Притискаме добре. Когато не може с пинцетата, използвате ето тази писалка игла. И внимателно, защото тук са доста финни елементи.
помагам си ето по този начин. Понякога е сръдкаво. Сега ще го сложа, понеже удължителят ми е доста голям. Разбира се, на естествени ногти не срещате чак такива трудности. Искам максимално целия. Аз естествено съм го леко дръпнала. Айде така. Тук може. Свършим и боята, поставям още няколко капчици, защото искам да се насити добре. Ми се скъса едничко. Така, ето вижте единия как се получи. Така, тук сега ще направим само омбре. Силихме го. Така, вижте, тук се получи лека граница. Тази лека граница аз ще отнема с малко клинсър. Добър вечер, добър вечер. Значи съвсем лекичко, се почисти. Какъв е следващия момент тук? При този дизайн ще използваме витражната серия глас, за да можем един вариант ще използваме номер 3, който е малко по червено. И започваме, той е полупрозрачен, точно както вижте как съвсем лекичко отсветяваме с него. И разбира се, не се вижда бруката отдолу, забележете, както витражите на Nika Nagel. Само че това самата боя е такава витражна. Ето вижте колко интересно се получава. Така, тук имаме оранжев цвят, ще използваме номер 2, е оранжево. Това беше в по-червената гама. Дизайните може да запечатате с лъскав или с топ брилянт или с велвет. Ето вижте, това е запечатано с велвет, а това е с топ брилянт. По същия начин и тук бихте могли, може и целия, може и само в основата да придадете когато с брокат, сега като минеме с лъскав топ ще видите резултата. Ето, по този начин. И сега ще ги мина за да умишлено, за да може да видите
как ще блесне броката и ще се получи прекрасен резултат. Подходящо е за клиенти, които обичат такива принтове. Може да направите на всички ногти. Скоро бях качила такива ногти, бях правила на Мира. Ето, вижте. Обръщам внимание, трябва да покриете с два пласта топ или прозрачен пласт база и след това още един път топ. Задължително две покрития правите. Вижте колко красиво се получи. Ето и тук със сигурност, вижте, когато го запечатаме. Сега ще направя още няколко дизайна. Така, какво ми трябва? Трябва ми... Ето тук сега ще използвам отново, разбира се, примерно тук е, вижте, върху жълт цвят с тази дантела, която ще направя. Тук същата дантела, само че е върху оранжево скафяво и плюс още една дантела. Това са различни разновидности. Мисля, че ще направите връзка с... Ако имате някакви въпроси, може да ги задавате. Ето вижте как се получи. Така, после ще снимам абсолютно всичко. Тук имам и още една интересна дантела. Мога и нея да използвам, даже нея сега ще направя първо. Така, отново ще използвам кафевия цвят. Кафяво, но в самото кафяво ще капна една капчица черно, за да може. Сега ще добавя само черно, буквално една капка наистина за подчертаване. Пръсна ми малко повече черно. Сега ще видим как ще се отрази това. Ето. Как стана. Малко по-тъмничко се получи, но и това е вариант. По същия начин тук бих могла да направя примерно... Ето така... Слагаме малко жълт цвят.
жълтичко, кафяво, това са нюансите, които съм подбрала за днес. Ето, примерно ето така. Пак хванах правилната стойка, но нищо. Ето така ще се постарая да я... Тази дантела се получава много красиво. Надявам се да ви харесва. Не виждам коментари. Ако имате някакви въпроси, моля, питайте. Коментари. Нямате въпроси, не питате. Надявам се това да ви допада. Ето. Представете си тази техника специално за екстремни форми, за боди арт прекрасна, за хората, които обичат да правят много дълги ногти, са невероятни. Сега бих искала да направя в варианта. Ето тук също имаме. Примерно в такъв тюркуазен цвят, да смени на малко гамата. Разбира се, вие принтовете може да ги правите във всякакви нюанси. Благодаря ти, Ели. Надявам се, че да, щом разбирате, за мен е прекрасно, но много ми се иска да си говоря с вас, макар и виртуално. Обичам да съм максимално полезна и ако някой иска да ме пита нещо, знаете, че винаги съм на среща. Обичам да си говоря с всички и ако знам нещо, с удоволствие би го споделила с вас. Така, приготвям си. Примерно ще използвам серия пастел. Номер 9, страхотен цвят. Серия пастел, за тези, които не знаете или не сте чували, е с бял елемент в нея и по принцип тя може да бъде нанесен и върху черна основа. Разбира се. Ето вижте върху черната ръкавица. На второ ниво се учиме как да смесваме цветовете, как когато са в вариант за омбре, как да ги комбинирате. Работиме с, ако сте гледали предишния маратон, в който Екатерина, създателката на компания Терниш, направи страхотна лекция за колористика. Примерно мога да си взема, да речем, ето това синьо. На второ ниво обясняваме точно това, как да комбинирате цветове, какви видове цветове има, топли, студени, кои са тези цветове, разбира се. Тук сега ще обърнем дантелата в ето този вариант. Забелязахте, че главно правя един основен цвят, особено омбре най-добре. След това правиме един
вътрешен цвят и един контур. Значи използвах пастел номер 9 с тюркоазен цвят и след това добавих синьо номер 6. Сега ще добавя черен цвят. Разбира се, само да се почистя. Една боичка. Вижте как изглежда преди да махнем дантелата. Ако искаме, можем да подсилим в основата с малко черно. Да, предлагаме, това е аерограф. Предлагаме като първо ниво обучението. Има възможност да вземете пакетна цена с аерограф, обучение и стартов пакет, тъй като работиме по програма. За момента сме двама инструктори на марката, аз и колежката Силвия Шовчева, която е в Бургас, град Бургас. Програмата, която предлагаме, са 5 нива. Освен първо и второ ниво, които са в аерография в маникюра, трето и четвърто ниво са художествена аерография и пето ниво вече е за състезания. Предлагаме аерографа. Ето вижте, той си е на термиш. Страхотен инструмент и бижу. Ето вижте как се получи този дизайн, същата дантела, просто поставена по различен начин и в различни цветове, изглежда така. Отново си почиствам остатъка от боята. Какво не съм ви показала? Още една дантела остана. Ще използвам омбрето. Тук даже се сещам, че имах още едни шаблони пак с ефект кожа и наподобяваща тази мрежа. Само да видя. Ето вижте, да. Ето това змийското, което се получава също. Го има във вариант на шаблон. И него ще ви покажа. Даже ето вижте сега, примерно. Тук трябва да помислиме как да сложиме. Ето така. Боичките, какви са, че не гледах началото, извинявам се. Боите са на водна основа и разбира се, те са изключително пречистени, хипоалергенни са. Не се разреждат, те са готови за употреба. Единствено, имах предвид дали са на водна основа. Да, точно така, на водна основа се. С аерографията най-добре е да работите на водна основа, особено когато искате да правите шаблони, защото в противен случай няма как, знаете, на водна основа боите изсъхват веднага.
А когато е гел-лак, трябва да бъде фиксиран в лампата, съответно няма как да използвате шаблони. Така, може би няма нужда от ето този, само ще ми пречи, ще ми създаде проблем. Ето така, ще го пръснем по този начин. Тук бих сложила малко кафяво. Даже с лек оранжев нюанс. Така че боите са готова вариант за работа. Ако обаче, примерно, както си говорихме, искаме да направим в случая това омбре с телесен цвят, искаме то да е по-прозрачно, ще сложим малко клинсър и може да го смесиме по този начин. Така че това е вариант да сложите и да разредите. Иначе пак казвам, слагам ги директно от сините шишенца. Те са направени с много удобна консистенция. А запечатването казах с два слоя задължително. Или прозрачна база с лепкав слой, в случая флекс база може да използвате, ако имате един слой прозрачна база. И изпичате, след това поставяте топ брилянт. Или два пласта топ. Има различни варианти, но разбира се, важно е да пръскате и съвсем финно, нали, да не напластявате изключително много боята. Сега на мен много обича да ми играе някаква такава забавна игра аерографа, но аз се правя, че не виждам как ми пръска така по-едро. Разбира се, ще обърнем ефекта в дефект. Дефекта в ефект, извинявам се. Така. Ето и тук, но най-вероятно ми се запуши бюзата, но ще я почистя след като приключа. И ето вижте сега, отлепейки, как се получи почти същия ефект кожа. Сега, тук обаче лекичко ми бледнее този цвят. В такъв случай, когато не съм преценила основата, какво бих могла да направя? Бих могла да използвам витражен гел, витражна боя. Извинявайте. И ще придам лек цвят. И ще поотсветиме, тъй като, нали, беше и омбре. Ето вижте как се получи. Съвсем сменихме тоналността, която имах преди това, защото беше по-белезникаво. Тук по същия начин, между другото, ако ви е много по-бежово, бихте могли също да напръскате пак с витраж и пак ще да се получи доста добър резултат. Тук също мога, вижте, да подсиля цвета, ако искам, примерно ако ми е по-оранжево. Винаги може да реагирате, имате ли определените цветове или боички, винаги може да реагирате. И ето, примерно, вижте как, въпреки пръските, които станаха с черното, защото ми се беше запушило от пред иглата, съответно се получи доста добър дизайн. И вижте за колко кратко време, колко много варианти ви дадох да разгледате, да видите как бихте могли да комбинирате в вашата работа. Бихте могли, ето, да използвате също и този вариант. Виждате ли как съм извадила самия шаблон и съответно как се получи всичко това. Получаваме както с дантелите, така и с шаблоните.
има всякакви варианти, които бихте могли. И тук ми остана ето тази дантела да използвам, да направим. Съм си подготвил жълтия цвят. Вижте, понеже не съм си измила, останало ми е малко кафяво и съответно ми се получи леко омбре. Мислих, че е засъхнало, но жълтото трябваше да промия, тъй като светлите цветове се отцветяват и когато не е било засъхнала боята, ми по-бързо съм е сложила. Леко ми се отцвети. Ако се случи така, много лесно мога да си, тъй като е на водна основа, но с клинсър бихте могли да почистите ето цвета и ще си го напръскам сега с вече чисто хубаво жълто. Каква е тази витражна боя? Тази витражна боя е серия Глас, се казва, както витражите на Ника Нагел, които използваме върху бяла основа, т.е. те покриват на по-светла основа и придават лек оттенък. Любимото ми жълто е това номер 9. Зеленичко слагаме, една капка кафяво, защото не искам да е много ярко зелено. И даже вижте как се личи какво съм ползвала. Ще го направим днеска по по-различен начин, примерно може да използваме ето тази част. Тя е по-ситна, виждате ли, по-ситничка, ще стане. Да видим, ще стане повече жълто ще имаме. Ами нека да пробваме и така да видим какво ще се получи. Аз обичам да експериментирам. Хващам си добре. Намествам си центъра, малко се измести. Искам да е в центъра. Естествено, пак на неподходящата форма хванах. И както дойде. Тие са по-широкички и не много удобни. Да, или всичките боички са специално за аерограф. Така, с зеленичко и сега слагаме черно. Направим леко обкамване. И
И сега е моментът на истината. Ето какво се получи. Ето каква беше. Една и съща дантела. Виждате какъв различен резултат. Но горе-долу с същите цветове. Ето, бързо и лесно. Подготвихме няколко идеи, които бихте могли да използвате в вашата работа. Със сигурност тези от вас, които вече работят с аерограф, ще им бъде много полезно. Там да си почистя. Така. И сега ще подредя всичко, което направих за вас днес. Всякакви варианти бихте могли да... Хоп! Разбира се, имаме и много боички с брокат, които са с много интересни отблясъци, но разбира се, на нас сега те не ни подхождат. Аз ще ги снимам след това. Само така внимателно. Най-това бяха, да. И те се отблъскват. Ето, по този начин ще направя една снимка и ще... Ще я кача в групата. Призовавам тези, които вече работят с аерограф, имат аерографи, имат бои, да тестват и да пробват и съответно да качват под лайфа своите творения. Сега ще обърна камерата, за да ви пожелая една прекрасна вечер, да ви благодаря, че бяхте с мен за старта на нашата нова фиеста и да ви пожелая приятно гледане с останалите наши инструктори, които ще покажат изключително нови неща, интересни, отново с нашите продукти на Ника Нагел. За мен е чест и удоволствие, че споделихте вашата вечер с мен. Целувам ви и ви желая на прекрасна и спокойна вечер и до нови срещи! Thank you.